Ми се разкарате от главата. Що? Казах, разкарате ми се от тук. Ми хубаво, аз не знаех. Махайте ми се от тук. Но това е моите приятели. Изпокраднахте камерите на хората, изпокраднахте микрофони. Добре, да не ме набиете сега. А, не, ще гледам. Добре, де, какво става сега? Аз дойдох да ви питам само Не нещо. желая, махай ми се от главата. Добре, ама аз ще седна на пейката, защото това е обществена собственост, не е ваша. Ако искаш да ку***на вече. Мърша гадна ку***енска. Изпокраднахте камерите на хората. Изпокраднахте микрофони всичко. Нахте микрофони всичко. Ще поговори. Ще поговори. Микрофони всичко. Ще поговори. Мърша гадна курва. Защо продължавате, госпожа, сега? Какъв е проблем? Тия камери ваши ли са, госпожа? Махай ми се от главата, бе. Защо ме обвинявате? Аз не съм ги откраднала от вас. Какво става, бе, господине? Аз съм Анелия. Ти ли си Анелия? Чирка ми за тебе, зная. На призицата водя към Много дълги тебе. песни правят вече. Ти си ми в кръвта и към тебе летя. Певец ли си? Разбира се, аз съм певец. Как се казваш? Йосиф. Йосиф, ти ли си, Бога ми? Не мога да те позная. Благословени да сме днес един утре двама. Обичам те, искам твоите ръце. Обичам те, да милва твоето лице. Обичам те до болка. И аз без теб не мога. Кой я измисли тази песен? Това е твое авторско парче ли? Да, това е едно... Защо не се яви на Евровизия? Евровизия. Аз съм... Чакай да те вземат веднага, казвам ти. Аз съм от Music Idol. Ама как да не си ти от Music Idol? 6 кокошки съм заклала. Дай да си говорим за световните неща. За глобалните неща. Не съм футболист. Шегуваш ли се? Не се шегувам. Не се шегуваш, така си говориш. Кажи ми честно, че се притеснявам. Добре, разбрах, окей. Една молба към Да, вас. кажи. Да ми помогнете да си взема един хляб и една мляко. Един хляб и една мляко. Да, една мляко. Да не си вземеш нещо друго, Не. на което ми меришеш. Не, аз мириша на Оди колон. Да, ми. Мими се казвам, но няма нужда да го повтаряме толкова много пъти. Да, ми. Финални думи. Към всички зрители, които те гледат в момента. Ясно. Искам да ви кажа, че това се случва по улиците на София. Пълно е с гении, които просто ме преследват. Те са хората, които най-много искат да си говорят и да си общуват. И аз вече не съм толкова притеснена. Благодаря.